Здравейте! Днес ще продължим разговора за киното, маркетинговите стратегии в него и как това определено седмо изкуство, което е извор на красота, на знание, на забавление, кара да се замисляме, провокирани понякога, понякога дори не променя. Има филми, които се запечатват в съзнанието ни и които искаме да гледаме отново и отново и които преоткриваме всеки път. Има филми, които стават част от живота ни, от културата, които налагат норми или тенденции. Има филми, които искаме да изживяваме извън екрана. Киното обаче е индустрия. И като всяка индустрия, то трябва да носи възвръщаемост и печалба. През последното десетилетие филмовата развлекателна индустрия беше сериозно засегнато от появата на системите за обмен на файлове peer-to-peer. Финансовото управление на филмовата индустрия, на филмовите компании, отбелязва спад на приходите от бокс офис и продажбите на DVD. Така, освен самия филм като произведение на филмовата индустрия, хората се опитват да избягат от това да плащат за филмовия продукт. Как тогава да достигнем до тях? Традиционно, маркетингът винаги започва с сегментиране. Практика, при която пазарът бива разделен на хомогенни групи въз основа на географските, демографските, психографските и поведенческите профили на хората. Сегментирането обикновено е последвано от таргетиране. Практика на избор на един или повече сегменти, които марката се ангажира да преследва въз основа на тяхната привлекателност и в съответствие с марката. Сегментиране и таргетиране са основните аспекти на стратегията на марката. Те позволяват ефективно разпределение на ресурсите и по-ясно позициониране и също така помагат на маркетолозите да обслужват множество сегменти, всеки от които е диференциран. Макар и сегментирането в киното поради спецификата на продукта понякога да е сложно и дори невъзможно, такова все пак се прави в много от случаите, като се прилагат различни маркетингови стратегии. Например, сегментиране според потребителските предпочитания – кино извън дома, потребление на DVD, по заявка, както е при Netflix и HBO. Сегментиране според честотата на потребление, абонаментни планове за редовни посетители. Сегментиране според възрастта и други социални характеристики, абонаментни планове за деца и студенти. Сегментиране на база специални вечери, като дамска вечер, кино 50+, или неограничена вечер. Макар сегментите да остават ключови за маркетинга и маркетинговите стратегии, може да се каже, че днес общностите са новите сегменти. За разлика от сегментите, общностите се формират по естествен начин от клиентите в границите, които те самите определят. В света на киното, общностите заемат особено място и са важна част от живота на един филм. Такива са, например, косплей обществата, фен групи като тези на Хари Потър и други. Съществуват множество маркетингови стратегии, насочени към такъв тип общества. Създаване и разпространение на различни предмети, свързани с филма, като например с Властелина на пръстените и магазина към него. Създаване на специални страници, като тази в сайта на Междузвездни войни. Създаване на подкастови изпълнения, като Игра на тронове. Създаване на игри във връзка с филма, като при Хари Потър, организиране на събития, свързани с филма, геймификация, създаване на музеи, пространства или преживявания, свързани с филма, като тези за Джеймс Бонд, организиране на маратонно гледане на филми, като при Карибски пирати. Маркетинговата стратегия от уста на уста, особено успешна в общностите, които се базират именно на обмен на информация между хората. Дистрибуцията и времето са друг елемент, заемащ важно място в стратегическия маркетинг, който е особено важен за киноиндустрията. Без дистрибуция един филм трудно би могъл да достигне до публиката, а в настоящия свят на достъпност до всичко, тук и сега, времето е изключително важен фактор. От гледна точка на дистрибуцията можем да разграничим няколко дистрибуционни канала. Киното, DVD, Blu-ray носителите, които могат да бъдат намерени както онлайн, така и в различните търговски мрежи, на платформи като Netflix, HBO и така нататък, на страниците на самите продуцентски компании, като например на Walt Disney. Тук можем да споменем и форма на диверсификация от страна на кината, които по време на COVID-пандемията създадаха опция за онлайн гледане на филмите, които иначе се излучат в киносалоните.
За да отговори на фактора време, филмовата индустрия също е развила множество маркетингови стратегии. Предпремиери и премиери на филми, които в някои случаи са излъчвани едновременно в няколко държави, опция за стриминг на филмите на сертифицирани платформи. Неотдавна е разработена и онлайн услугата в Нидерландия film.nl, за да се подобри достъпът до законно съдържание. При търсене на конкретен филм, уебсайта показва наличността на филма, като предлага график с киносалоните и услуги по заявка, където продуктът е възможен. Друга маркетингова стратегия е свързана с времето, която не е специфично ориентирана към киното, но може да се използва и от него, е опцията за слагане на пауза, както предлагат някои мобилни оператори. И така, скъпи мои приятели, на мой YouTube канал Дневниците на професор Кръстева аз предлагам съдържание за маркетинг и бизнес всеки ден. Ако то ви допада, моля, абонирайте се за канала. От сърце ви желая прекрасен ден!